Ти си много сухи така. Паричка, ако си натъпкаш цяло паричка, пара. И нещо пара. Друго ще. Ако си натъпкаш цяло бурито в устата, ти гифам ПСС. Има ли право да дъвча? Аз не мисля, че устата мога побере толкова голяма. Не, не мога да дъвчеш. Айде. Това е много тежко. Готово е. Готово е. 18 плюс първо. Няма нужда да го гълтам. Само го натъпкам. Не, очевидно трябва да го сдъвчеш и изядеш. Добре. Но аз първо трябва да го натъпкам и после постепенно да го дъвчи да видим. Е, да, това има ли друг начин? Има ли право да пия нещо поставяне? Не. Еба, ти го правиш много трудно. Трябва да работя за теб, ПСС. Може ми ги дадеш. Да, бе. Това човек на думата. Дай, бе, за мене сега. Не мога да позволя. Това е сигурен, че можем. Значи. Не беше, аз не му върка, ще го направя, ще се опитам поне. Само да не са пръсни, че като са пръсни. Бутаме по-силно. Те се съма, се пръска, ако иска. Ба, много е голямо, бе, човек. Въпросът е дали на дълбоко или на широко? Между другото, да, да, да. Това е въпросът. Те са. Ямбол е града. Айде, лахо. Кой е то слаб? Не мога. Паричка, можеш. Паричка, където прави 20 000 калории. Можеш, Паричка. Можеш, Паричка, давай. Аз не мога да повярвам. Ви ми правите смех, той към 50 събри. Айде, бих 8-8, най-големия. Човека за 100 човека. Значи, като ми каза, мисли си, това е 20 000 калории, говори за Мат Стони. Мат Стони има видео с бурито, такова бурито, и го еде без да спира. Той не спира за въздух. Той вуп, вуп, направо го поглъща. Като тебе. Ема не, аз,
А, той прямо спира да дъвче, ама не спира за въздух. Парата отвори чекмечето, вкара бори и затвори чекмечето. Ще изчакаш само стрима. Добре. А, дали не е за 50 сала? Е, сега. Имаш ли? Да заведеш мал на Киро. На трети, майде. Тя не лява бурицата или аз, ай, но... за мен. Не вярвах, че ще стана свидетел на това как парата изяжда бурито на една хапка преди да стана свидетел на това как сърна из хамето печели следващото. Значи, в момента в който го предложи, аз видях в очите ти, че не ми вярвах, че мога да го направя. Никой не ти вярваше, пара. Това е момента. Никой не ти вярваше. Тайните шрайни. Ако трябва да съм честен, рационално ми беше, ако е възможно, е Берли, възможно. He made it possible. Тие правите се тъпа помогнаха да прекрани границата на Берли. Да. Как така да си това, дето сделка или не? Да. Така, сега си замислих и прецених, че мога да предложа следната сделка. Вместо ти гифна 50 съба, мога сега ти имам 300 лева. Тя ме го сметна. 50 съба за нас не са 300 лева. Че сигурност не са 300 лева. Аз знам, че бъде оп, готово. Къса сигурност не са 300 лева. Да, 50 съба не са 300 лева, как ти да го погледнеш? И за мене не са. Паричка револют имаш ли? Е, пиш ми излезеш сега с как съм се записал в телефона. Няма и да. Как ти звучи? Не знаеш как съм го записал? Няма да му кажем, сега че ми дадете да, да, не върви да му кажа как съм го записал. Не. Всичко точно ли е паричка? Да, мога да го покажа. Сметки, добри приятели. Да, не, покажи му как се го записал. Прести къка. Много отдавна го писах. Видно. И ще го смея на Чичо Пресли. Чичката. Да, здраве за Пресли къка. Интересно. Там са за 12 човека, не знам как ще присягаме. Моето оправдание е, че само ти ползваш какво ме и се каш Прасов. Моето оправдание е, че държиш шишето в ръката. Не, не, ми хареса кобуричето. Само на второто. Не, аз това ще бъде. Сега до плюс 300. Паричко, това на тебе ти е еквивалента на 100 суба, не дай дега. Добре, да. Чук. Чичото издържайте! Няма... Споко, аз това ще го избия през сета трит клипс. Да. Вървим по 10. Вървим някъде и праса вика. Не знаете, че и двамата мога да издържам с един юмико. Може, те пристане ущипване. Бравка го хапала. Трък го бол. Ама, казваш го извън контекст и звучи някакво много наго. Да, не, говорихме си конкретно за това. Не го казвам с такова намерение. Не, това е феноменално, парата трябва, целият свят трябва да го види, смисъл това. Аз съм нов. Смисъл няма толкова подигравка, това, което казвам, аз съм нов впечатлен, че са цяло борито, човек. Цяло борито. Не знам, що като каза, целият свят трябва да види през кълмина, как във Франция някакви гледат тия снимки, деца мимове, така го обидва. Това ще е нещо, което мога разказваш много до пред бъдещето. О, вярвай ми, ще го разказвам. Копале, не мога повяра. Слушай, знам, че звучи сякаш ще мислим да си измислим, ми е приятел, да взява цяло горито на една хапка. И имаш видео доказателно. И му показваш... Бумба. Не, ще има нека, ще отидем с него и тъжка. Кой ще издем, че тъжка? Най-големия перкусионист в България. Парата, който е борит на една хапка. Циклопедичните знания по народа. Накрая ще знае, ще стане така, че като вед, тебе ще знаят с боритото. Боритото. Боритото и сборотото. Да.